Знаеш ли китайски? И аз не знам. Не знам и защо тестът ти е на китайски, при положение, че щеше да е по математика, както и да е. Явно ще поправиш оценки. Така че слушай. Влизаш в уча се, подготвяш се бързо и лесно с видеоуроци и тестове. За всеки случай си пускаш и уроците по китайски, а и така. Вече си готов за всяко изпитване. Ти си героят, уча се помага.